Празникът, който няма аналог в България, тази година се проведе в ритуална зала Славейков на едноименното Видинско училище. Събрани сме се тук, за да проведеме екоизява денят на Видин, или по-правилно казване, денят на видинската екология, което се провежда за 21-и път. И сега, ако има някакви пропуски, ще ни извините, защото екипа, с който работим, е съвсем нов и общата му възраст е по-малко от 16 години. За първи път този празник се провежда в училище, и то в средно училище Петко Рачов Славейков. Основната причина да се проведе тук е решението на директор Русица Димитрова, която в последния ден на учебната година разреши група ученици да изживеят посещение на Западна Стара планина и да изкачат връх Миджур. А тази година върхът се изкачва за 33-ти път и е вече на Христова възраст. С предисловието запознаваме събраните тук ученици, учители, организатори и посетители да празнуваме Еко Видин 2022 година. Празникът на видинската екология няма аналог в България, а също и в Европейския съюз. Приветствие от името на ръководството на община Видин поднесе инженер Виолета Георгиева, главен експерт екология, озеленяване и биоразнообразие в общинската администрация. Този празник, така да го кажа, наистина е много важен. Може да е един път годината, обаче чувствата и всички неща, които се правят в този ден, всичко води към голямата цел, която са си поставили тези, които слагат начинанието на да има такъв празник, освен всички останали във Видин. И особено към днешна дата, особено актуално звучи, защото знаете, че природата, заобикалящата ни среда е особено важна за оцеляването на човечеството, за нашата хармония и съжителство в природата. И всичко, което правим, един ден то ще остане като наследство за бъдещите поколения. Младите еколози бяха благословени от архимандрит Самуил от Видинската света митрополия. Аз искам от името на нашия митрополит Дьо Даниил да поздравя с това, че се празнува този ден, в който ние се опитваме да си спомним за чистотата около нас. Само че, за да има тази чистота, трябва да има чистота на едно друго място. А това място е в нашите сърца. И това е по-важното нещо. Казвам по-важно нещо не защото трябва да оставяме около нас всичко затрупано с хартийки, ами ако нашите сърца не са чисти, тогава няма да забелязваме това, което е около нас. Така че това събитие за чистотата на града трябва да е следствие. Следствие от това, че ние искаме да имаме чисти мисли, чисти души, чисти дела и да говорим не това, което е неприлично, а това, от което няма да се срамуваме. Програмата за отбелязване на Деня на видинската екология беше наситена с интересни изяви. Ученици от различни училища представиха свои разработки на екологична тематика в категориите есе, рисунка и фотография. Бяха наградени 10 млади еколози, като за еколог на 2022 година бе провъзгласена Александра Калоянова. Представена бе идеята за изграждане на пластмасов паметник в нашия град. Празничната проява завърши с забавна томбола за всички присъстващи.